И здравейте на всички, аз съм Траян и това е четвърти епизод на Clash of Clans. Така, пуснах си кингът на 9 левел, както обещах. И да, сега, както виждате и елексир сториджът е станал на 10. Сега няма да атакваме, аз ще ви покажа в ларът, че съм, както казах, и пожелавам късмет на тези, които ще атакват. В втория епизод казах на един от играчите да си оправи базата. Това беше Светка. И той я оправи, за което го поздравявам и да продължа да се развива както трябва. Това обаче нямам удачно обяснение защо. Значи не е това. Така. Сега. Изчакваме спелът да стане. И ще ви покажа. Използвах база, която ми пази Дарк елексирът. И успя да си свърши работата както трябва. И сега ще покажа един реплей, който мен лично много ме впечатли. Защото не очаквах толкова добре да работи. Но все пак си имаше и своите недостатъци поради причината. Но това е вече защото бях тръгнал да апгрейдвам Мортъра, Wizard Tower и да, това е. Ето тук той как се опита да ме надхитри. Сега ще видите. Но не му се получи, защото имах капани. И да, сега мисля, Лар и да е силно. Освен да ти дам гиганти или уизарди, което острои да повече. Уизарди. Така, докато изчакаме армията да се прави, ще обясня някои неща. Интро няма да имам, защото предния клип ми го беше развалил. Както пише в книгите, гласа ми се разминаваше от момента, в който се случваше самото говорене. В смисъл такъв, когато говорех на един момент и казвах, например, здравейте, го чувах една минута по-късно. Това имам предвид, иначе не е точно една минута, може би 2 или 3 секунди се разминава, но няма особено голямо значение, важното е, че няма да има интро. Така, спелът става с 25 секунди, след 2 минути стават и уизарите. Кой ще пълни ларът? Много ме интересува. Искам ще говоря с Skymaster, той да го пълни, нищо, че Симона няма да не знае за това, но ще говоря с него.
През това време да погледна също с Skymaster как се развива и защо той от... Според мен е добре, но както казах, за Станхал не е. Предполагам няма да възрази да даде няколко дракончета в Лара. И остава един уизърд след 19 секунди. Става. И тук вече ще атаквам сега в момента за купи и за капки и за елексир. Не черен. Тъмен имам предвид, защото черен ни изглеждаше расистко. Така. Но може и за елексир, защото по-бързо да събера за Кинг 10 левел. О, ще е идеален. Вау, тези уолбрейкъри са много силни. Не! Защо там? Щупете тук. Така, тук пускам пършата хилспил. Защото така смятам, че трябва. Уизърите как изоставяха Дарк Еликсира и се втораха от помагата на гигантите. Така. Не бе! Искам една звезда да вземем. Поне да вземем. Ето тази страна мисля, че ще може да изконтрим. Да. Този хилспел няма смисъл да отпускам. Или по уизърдите може да го включи. Да не умрат бързо. Ето тук. Ето вижте, че кингът много сваля. Не се отказва с този визърд и ще успее да щупи Клан Касъл. Така, доста добре тази атака. Тук не видим, избили съм се армията. 170 взех елексир. Не съм успял 20 000 да са ми достигнали. Няма значение. Но забелязвам едно нещо, което може да... Ето това нещо. Не това. Ето това нещо и това нещо. Но съм доволен от факта, че си наближавам да си мина за цялото време
най-добрите, най-високият резултат купи и остава много малко купи, за да ги минем и ще се опитам да вляза в Gold 1. Искам да си видя на кое място съм тук. 45-то. Искам да погледна само. Така, да. Това беше от мен и от този клип. И чао!